Над 200 състезатели от 17 страни ще участват в Европейското първенство по Шотокан Карате До, което ще се състои през уикенда в столичната зала Сиконко. Състезанието стартира в събота от 15 часа, а официалното откриване, на което ще присъства и патрона на турнира, извънредния и пълномощен посланник на Япония у нас, Коичиро Фукуи, е насрочено за 14 часа и 30 минути в неделя. Успоредно с Европейското първенство в София ще се проведе и двудневен технически семинар с участието на инструктори от Япония, Швейцария и Ирландия. We'll be right back.